Нека Господ благословите, с благодат да огрее живота ти, да обърне лице към тебе, мир да ти даде. Нека Господ благословите, с благодат да огрее живота ти, да обърне лице към тебе, мир да ти даде. Нека Господ благословите, с благодат да огрее живота ти, да обърне лице към тебе, мир да ти даде. Благостта му да е с тебе за 1000 поколения, към дома ти и децата на децата. Благостта му да е с тебе за 1000 поколения, към дома ти и децата на децата. Благостта му да е с тебе за 1000 поколения, към дома ти и децата на децата. Благостта му да е с тебе за 1000 поколения, към дома ти и децата на децата. Нека бъде той пред тебе и за тебе и до тебе, покрай тебе и в тебе. Той с тебе всяка сутрин.
баба Наска и дядо Митко. Купиха му количката на стойност 800 евро. Купиха му гривна и направиха цялото изписване. Ето, 200 евро давам на моето момче. Гърничката да покажа. 5 грама И гривна кошарата на баба Монако. Наска купи. Как е като Монако? Монако. Така е сложна ръката. Служи те на ръката. Ето. 5 грама. Чек, ти ще покажа. Нищо да седите. Сестра и Кирила са дарява 50 евро и брати Иван и снаха и Джуди 200 евро. Да се виждам. Са живи и здрави. Аз съм чудена, Чичуе, леле Минка 100 евро. Да е жив и здрав. Да расте с мама и с тати. да си Пожелавам живи им здрави. цялото благословение на земята. Бог да ги пази и закриля. Дядо Сънчо, Тук, Сънчо. снимка по брат. Ще се снимате ли красивите момичета? Бабата са дари 50 евро. Да е жив и здрав. Благодарим на Леля Бонка за хубавата окраса. Бони Джикор! Ето това на бебенцето да си играе. Благодарим. Гимнастика. Тук да тренираш как да подковаш момичетата. Чуваш ли, мама? Тук Леля ти Бонка ти подарява да тренираш момичетата. Какво аз нищо ли? Хайде, Марияна. Ай, ще го взема. Значи от мене и от мъжа ми 30. Благодарим. Дила и Русито 200. Да ви е жив и здрав, благословен, да расте с мама и тати. С патките. Здравей, ми таче, здравей. Да си жив и здрав. Бог да ти благослови, да бъдеш радостна, мама и тачи. Ой, няма да го взема. Да ни го лашкам, да ни го лашкам. Вземете да снимайте се. Поне елате заедно да се снимаме. Да, ще се снимаме. От баба Лила и дядо Андрей изпращат, че са на работа. И от баба Вика. 50 евро от Методи и 20 от мен. Живи и здрави за все. Леля ми Донка и Чичо Йосиф от Ирландия 200. Братовчетка ми Александра 50. Братовчетка ми Кунка 50. Нашия приятел от София Диан 150. Пашо и Зимбила 50. Леля Веска и Чичо Тантоната 50. Леля Мима и Чичо Драго 100. 30 Катя. 30 Зоя. Румяна и Бойко 30. Чичо Минчо и Леля Донка 30. Баба Зоя 20. 40 Чичо Иво и Леля Шерфа. Да са живи и здрави, благодарим. Лешката от ресторанта праща 10 евро. Леля Мария праща 10 евро. И Норал праща 20 евро. Да. Чакай, че те ги изкарахме, като ще поставим. Ай, снимайте се. Айде вие, обърни се. Ето. С бебито. Много, да. По-маничък от Давид Стоян. Да е живо и здраво, бебчето. Ще го вземеш ли? Не искам. Не искам. Това ще мяза на мене. На тебе? Да. Не мога да това. Няма, бе. Не, страх му. Децата го взимат. Ай, Таша, първото мъжко да имаш. Айде, служи подаръчето. Ай, не такова, второто да е мъжко да имаш. Как се държава едно време? Ой, как му се сме? Тя Даши ми, той за това му се сме. Ще ли, че ми ма идва? Да.
Ето 50 евро от Асен и от Мима. Нека бъде живо и здраво, благословено с цялото се. Айде, Хандо. Ай, влянто да паша може. Това че са валила. Айде, чакай. Че яло нещо от шабо е поставя. Е, сега. Водата не ще да. Айде. Ще има синилче. Синилче ще има. Да. Ето твоите ли? Айде, Свечат на синилче. Разбрах, че има синилче. 50 от мен и мъжа ми, 20 от свиката ми. Благодаря на Сержи здраве. Вода подтекла си. Чао, скоро хвана. Чао, баро, каско. Леко, май. Синьорка. Сори! Не, kaj si slijaka? Da ste me si doa? Надя. Сега как Надя? Студио Таневи се дарява на студио Панамата стои. Ай, снимаш спреш? Айде. Аз си направя, чакай. Да, аз ще снимам. Аз няма да се снимам с моите момченци. Свете. Здрав на мама и тати и много да ги радва. Не го да бе мъжа. Не, аз забравих да кажа. Малкият Митко. Ти е жив и здрав. Скажи го малко. Да. Дай го малко. Много да. Колко много корите бяха? По-големи бяха. Анушка и Гофито, Война ми учене, купиха 100 паунда дрехи от Англия и 100 паунда се даряват. Голям мъж е, че порасти брат. Това е... Бог да го благослови. Колега съм. Това е колегата Колега. и приятел. И приятел. Колега и приятел. Да е живо и здраво, Бог да го благослови. Амин, Всичко амин. най-хубаво. Амин. Много работи казвам. Да са живи и здрави, да е жив и здрав малкият принц, много да ги радва, цялото семейство Амин. живи и здрави. Амин. Другото са постига деца вика. Ти много работа да имаш, че на мене да даш. Благодаря, разбира се, винаги. Кажи сега на камерата първите парички за какво са? Какво ще купиш на бебето с? Какво да купя на бебето с? За какво са тези пари? Добре. Другите? Тези? За дрехи. Браво. Обичаш ли малкия ми? Елена, обичаш ли? Ай, седиш тук да държиш. Където бе? И в ръката ми бе. Ето това вижу. Ой, сини балони! Не ги пукайте, бе, Лело, Лело много се игра. Донкия, къде ще го взема паричките? Е това, къде е там? Е това е, Бе, той под възгланчката му измила съм го със свели, чувствая. Монетата. Постар български обичай, да е жав, да имаш вязно здраве. И паричките и тук ще го сложи. Ма парите не си гледай, купайте баба, че съм мръсна. Да не знаеш. Айде, мама. Седи Самари. Дядо му Стефан. Дръж. Значи едно... Айде. Добре, дошъл Митко. Ай, аз ще точка, мама. Чакай сега, ще ви изкарам парчето. Аз не искам да я сега. Апа! Добре. Айде, чу. Аз искам. Айде ти. Иска да е на торта. Айде. Това е приказка